Край на 20 век беше отбелязан от едно епохално събитие. На практика 1989 година с рухването на Берлинската стена беше сложен край на комунистическите режими в Централна и Източна Европа. Събарянето на тази стена ни се струваше, че премахва и последната преграда пред развитието на свободният капитализъм. На практика една от битките, които се водеха по време на Студената война, беше именно между пазарната икономика и плановата икономика, която се развиваше в съветският блок. Ясно е, че плановата икономика фалира, но също така се оказа по-късно ясно, че още от 80-те години социалистите по света са решили да намерят алтернатива на тази планова, виждайки ясно фалити и в сферата на комунистическият свят. Това се оказа всъщност идеята за или програмата за устойчиво развитие, което беше приета 1992 година. Защо това е програма, която иска планово развитие, отново връщането на плановата икономика? Защото на практика тя претендира, че някакъв елит може да каже кое и как е добре да бъде използвано и как е добре да бъде управлявано. Два са фундаментите, на които стъпва тази програма. Първото е, че в момента свръх много се използват различни ресурси. Говорейки за ресурси, е добре да се спомене, че като цяло в природата има само потенциални ресурси. Ние не можем да говорим за ресурси по принцип. Тези ресурси стават икономически благодарение на две неща. Първото е гениалността на човек да измисля технологии, с които да усвоява тези ресурси. И второто е пазара, т.е. цените, които те имат. Пример, по времето на Рамзес II петрола не е имал абсолютно никакво значение. Знаем какво огромно значение има за цивилизацията ни днес. На практика единственото ограничение, което имаме, е ограничението човека да се справи и да изнамира нови и нови ресурси. Никога в човешката история ресурс не е свършвал. Нито каменната ера е свършила, защото са свършили камъните, нито бронзовата, защото е свършил бронзата. Просто човека със своя гений е намирал нови и нови начини да усвоява и да разширява ресурсите, които експлоатира. Днеска ние имаме достъп до много повече ресурси, които спрямо примерно исторически погледнато в развитието повече от всякога, но не знаем до какъв достъп ще имат ресурсите на бъдещите поколения. И тук идва втората опорна точка, именно отговорността пред тези бъдещи поколения. Не знаейки какво е бъдещето, ние носим само хипотетична отговорност, защото само хипотетично може да предполагаме какво ни очаква. И това, което днес считаме за добро, може да се окаже, че утре е лошо, да не кажем, че може да се окаже утре, че е зло. Отново ще се върна назад в историята. Когато говорим за екологични проблеми и се върнем в началото на 20 век, най-големите екологичен проблем в Съединените щати са били калните пътища. Днеска никой не може дори да допусне, че това е бил екологичен проблем, имайки предвид, че всички пътища в Съединените щати имат своите трайни настилки. Така и не знаем след 100 години кои днес дефинирани екологични проблеми ще имат своите трайни настилки. Между другото, любопитно, ако се върнем още 100 години по-назад, с началото на 19 век, в Париж тогава градът се раздраства, модернизира се и с това разрастване се разраства и необходимостта от транспорт. Основната тяга са били конете. Естествено, конете отделят конскатор и градският съвет на Париж, вероятно много акуратно, е изчислил, че ако градът се разраства с запази темповете на разрастване, след 100 години, т.е. началото на 20 век, ще бъде заобиколен от планини с конскатор, което действително не би могло да бъде приятно. Седнали и започнали да мислят какво да правят с този проблем. Е, слава Богу, историята ни дава възможност да скочим 100 години напред. В началото на 20 век никой не се е сещал за това, защото колите теглени с коне са били заместени от колите теглени с двигатели. Така че като цяло, ние не може да знаем какво е бъдещето и единственото, което трябва да гарантираме на бъдещите поколения е свободата, в която те да могат да решават проблемите, които ще възникнат, когато те живеят. А ние днес трябва да решаваме проблемите, които възникват в момента, без претенция, че това ще се отрази добре или зле на бъдещите поколения. И за да завърша, ще дам конкретен пример с един от общо 15-те критерия, които през 1991 година бяха приети като основни, за да докажат дали една страна е устойчива или не. А именно брой телефонни линии на 100 жители. Може би през 1991 година това е било важно, но само 10 години по-късно, не следващото поколение, още същото поколение,
беше снабдено с интернет комуникация, мобилна комуникация. Знаем, че всъщност в момента броя телефонни линии нямат абсолютно никакво значение заради всевъзможните комуникационни средства, които предлагам в света. И пак казвам, това не е въпрос на поколение. Това е въпрос на едно десетилетие. Нищожен период от историческа гледна точка. Така че нека да оставим бъдещите поколения да решават сами проблемите си и да им гарантираме, че ще са свободни да направят това.